Ако някой преди 10 години ми беше казал, че ще стана професионален гримьор, ще имам собствен салон и ще преподавам курсове по грим, щях да се усмихна и да си кажа: мечти! Днес живея тази мечта. Ето как стана всичко. Аз съм Вероника Ковачева и съм професионален гримьор, собственик на салон и преподавател. Днес ще разкажа моята история как превърнах хобито си в мечтаната работа. Всичко започна, когато бях на 16. Гримирах се преди училище, както правих всяка сутрин, и моята сестра влезна в стаята. Тогава тя ми каза: Вероника, омръзна ми да те гледам на това огледало, как се мъчиш. Изкарай един курс по грим и ще видиш, може пък да ти хареса и да го превърнеш в работа. Тогава не й вярвах, но тя беше права. След като съобщих на моите родители за моето решение и избрания от мен курс, те ме подкрепиха и започнах първото си обучение по грим. Естествено, никой не ме беше предупредил за всичките трудности, през които трябва да мина. От това колко са скъпи продуктите, колко са скъпи четките, колко са скъпи обученията. Но това изобщо не ме плашеше за моята мечта. След като завърших успешно първия си курс по грим, започнах да гримирам с другерийни марки, тъй като само те пасваха на бюджета ми. Съзнах, че грима не е просто начин да изглеждаш по-добре. Това е изкуство, което променя самочувствието на хората. Естествено, че с един курс нямаше да постигна нищо. Тогава изкарах 6 мастер-класа от различни международни марки, които ми дадоха възможност да науча различни техники. Гледах и различни YouTube видеа, за да мога да постигна резултатите, които ми се искаха тогава. Естествено, че не ставаше от първия път. На 18 започнах първата си работа на трудов договор като гримьор в Golden Rose, в едно от тези малките, където седат по средата на мола, будки. И там ме научиха на супер много дисциплина, отнасяне към продуктите, знание към продуктите и как да се държиш с един клиент. Работих там няколко месеца, при което естествено не ми стигаха парите, за да мога да се издържам и да мога да си купувам всичките продукти, които ми се искаше тогава. Започнах тогава да работя в 2 салона в София, единия в Люлин, другия в Лъзнец. Там се сблъсках с супер много клиенти, които много се радвам, че бяха добре настроени и позитивни, защото аз тогава все още не знаех абсолютно всички техники. Дори да бях преминала много мастер-класове и целият базов курс, аз се чувствах все още не готова за тези неща. Тогава и дойде втората ми по-голяма работа, ако мога така да я нарека, тъй като беше на трудов договор, нали, на заплата, и за мен това беше по-голяма работа. Ето там вече научих абсолютно всичко, което ми трябваше, всичко, което ми липсваше. Бързината, как да се отнася с хората, чистотата, всичките продукти. Много съм благодарна на всичките ми колеги оттам, защото се постараха да ме научат максимално много неща и да ми дадат максимума от тази работа. Тогава реших, че трябва да предприема следващата стъпка, а именно да отворя мой собствен салон. Отварянето на салона беше, може би, най-лесната част. Дори тогава да ми се струваше супер трудно да се занимавам с документи, с фирми, с различни мебели, да измервам колко трябва да са големи, да ги поръчвам, да мисля цялостната визия, лого, визитки. Искам да благодаря на тогавашния ми приятел, че беше с мене дори в такива пикови ситуации да сглабя някакви столове. Той беше майстора на салона. Отвориш салон не е никак малка инвестиция. Тези всичките пари бяха събрани половината от мен, другата половина ми беше предоставена от моите родители като подкрепа в това, което правя. Тогава се запознах с една доста важна жена за мен, гримьорка. С нея започнахме да ходим на различни модни събития, да гримираме моделите, както и да ходим на различни клипове музикални, за да може да гримираме актьорите там и звездите. Аз съм и супер благодарна за абсолютно всички неща, които тя ми е предоставила, като възможности, като знания, като умения. Тогава се здобих и с моята втора степен за гримьор. Втора степен ти дава законното право да преподаваш на хората как да превърнат хобито си в професия и да станат професионалисти в дадена сфера.
След това започнах и да преподавам моите курсове на курсистите ми, които много обичам и са изключителни професионалисти на този етап. Истински трудната част беше развитието на салона и това как да създам курса си максимално стойностен за курсистите ми, както и да мога след този курс те да излезат като професионалисти със самочувствие, че могат да направят всичко това, което аз съм направила до този момент. За развитието на салона, както и за подбора на правилните уроци в моите курсове, ми помага моята менеджерка Симона, която мога да твърда, че за няколко месеца превърна салона в нещо уникално. Изключително много съм и благодарна, че успя да развие салона до такава степен, която дори аз не си бях мечтала. Както и на прекрасната Пламена, която помага изключително много с развитието на социалните мрежи на салона, както и за снимането на видеята за тях. Без тях още щях да се лутам как да ги направя, откъде да тръгна, какво да направя и съм изключително благодарна, че мога да работя с такива професионалисти. Стигаме и до момента, в който аз съм вече професионален гримьор със собствен салон и много доволни клиенти и курсисти зад гърба си. Но аз не правя това видео, за да ти се хваля или да се превъзнасям колко съм добра и какво съм постигнала. Аз съм тук, за да мога да ти помогна. Ако ти имаш същата мечта или искаш да постигнеш същото, което и аз съм постигнала, искаш да превърнеш хобито си в професия, то аз мога да ти помогна. Можеш да се свържеш с мен в Instagram, отговарям на абсолютно всички, или в TikTok. Ако това видео ти харесва и успява да ти помогне, ще се радвам да го харесаш и да се абонираш за канала ми. А в коментарите те моля да напишеш каква искаш да е следващата тема на следващото ми видео. Чао!